Христо Ботев. Точно така. Част от окачването на меписто. Ачо? Ачо ти се? На колата. На колата. Дали? Коме ще не брай сега? Уй, дето с гърна. И много и на колето, а не само на колите. И на моторите. When daddy went to California with his CD and me Dr. Drake and for you mama out to see me but daddy had to work you and mama had